Това бен беше повече от главата на стария, бе. Това ще е чутко, е така тук, бе. Да, бе. Е това тук е едно огромно саве. Това ще мога го махнем, обаче като не мога го махнем да се лежа, ще капава да отстрани. Да, бе, да. Ебе, това добър поток дава. Даже е тук. Е тия глиняци също трябва. Обаче ски не пада много. Има бати...